Втора част. Първо римско. Манао. Град Манао е разположен точно на заградус 8 ало 4 ало южна ширина и 57 градус 20 с 1 ало дължина западно от парижкия меридиан. 420 км го делят от Белен и само 10 км от устието на Рио Негро. Манао не е построен на брега на Амазонка. Тази столица на провинцията се издига на левия бряг на Рио Негро, най-важният и най-забележителният от притоците на голямата бразилска артерия, извисявайки над околната равнина живописно множество от частни къщи и обществени сгради. Рио Негро, открита в 1645 година от испанеца Фавеля, извира от склоновете на планините, разположени на северозапад, между Бразилия и Нова Гренада, в самото сърце на провинцията Попаян, и е свързана с Ориноко, т.е. с Гвиана, посредством два от притоците си, Пимичими Касикере. След като се носи величествено 1700 км, през устие с ширина около 2000 метра, Рио Негро влива тъмните си води в Амазонка, но течението й е толкова бързо и силно, че на разстояние няколко мили водите на двете реки не се смесват. На това място бреговете им се разширяват и образуват голям залив, дълъг 15 левги, който се простира чак до островите Анавилянас. Тук именно, в една от тесните вглъбнатини на брега, се е врязало пристанището на Манао. Там се срещат много плавателни съдове. Едни, закотвени сред руслото на реката, чакат попътен вятър, други са на ремонт в многобройните игуарапи, или канали, които са набраздили причудливо града и му придават до някъде холандски вид. С пристанището за параходи, което ще се построи скоро до мястото, където се съединяват двете реки, търговията на Манао чувствително ще се увеличи. И наистина, дървен материал за строеж и мебелировка, какао, каучук, кафе, сасапарила, захарна тръстика, индиго, индийско орехче, солена риба, костен оркова мас, тези различни стоки могат да бъдат пренасяни във всички посоки по многобройните водни пътища, по Рио Негро на север и запад, по Мадейра на юг и запад и най-после по Амазонка, която тече на изток чак до Атлантическото крайбрежие. Така че разположението на този град е изключително благоприятно и може да спомогне много за неговото процъфтяване. Манао, или Манауш, се е наричал някога Моура, а после – Баради Рио Негро. От 1757 до 1804 година той е бил само част от военния пост, който носел името на големия приток и бил разположен на устието му. Но от 1826 година, след като станал столица на обширната провинция Амазонка, той получил новото си име от названието на едно индианско племе, което обитавало някога териториите на Централна Америка. Много пъти зле осведомени пътешественици са бъркали този град с прочутия Маноа, нещо като фантастичен град, построен, както се твърди, при легендарното езеро Парима, което изглежда всъщност е горно бранко, т.е. обикновен приток на Рио Негро. Там се намирала страната Елдорадо, чийто владетел, ако се вярва на местните предания, заповядал всяка сутрин да го посипват с златен прах, в такова изобилие се срещал този ценен метал в тия благодатни земи, където горинели с лопата. Но при проверка всичко се опровергало, и цялото това мнимо златно съкровище се оказало залежи от слюда без стойност, които заблудили алчните погледи на златотърсачите. С една дума, в Манао няма и помен от баснословния блясък на тази митологична столица на Елдорадо. Той е просто град с около 5000 жители, звезда от които най-малко 3000 са чиновници. Затова тук има известен брой обществени сгради, предназначени и тези служители, законодателна камара, дворец на губернатора, хазна, поща, митница, без да се смята колежът, основан в 1848 година. И болницата, открита наскоро, в 1851 година. Ако се прибавят към гробищата, заемащи източния склон на хълма, на който в 1669 година, за защита от амазонските пирати била издигната крепост, сега разрушена, ще добием представа за величината на обществените учреждения в града. Звезда в наше време Манауш, административен център на щат Амазонка, и има над 150 000 жители, а пристанището му е достъпно за морски съдове, б. П. Р. Колкото до църковните сгради, можем да посочим само две. Църквицата Благовещение и Параклиса Света Богородица Целителка, построен сред почти гола равнина, на хълм, издигащ се над Манао. Наистина малко за град, основан от испанците.
Към тези два храма трябва да добавим и един кармелитски манастир, от който след пожар в 1850 година са останали само развалини. Населението на Манао не надминава никога горе посочената цифра и освен служещите, чиновниците и войниците се състои главно от португалски търговци и индианци от различни племена около Рио Негро. Градът се обслужва по трите главни, доста криви улици. Те носят колоритни, характерни за този край имена. Улица Бог Отец, улица Бог Син и улица Бог Свети Дух. Освен това в западна посока се точи великолепна алея от портокалови дървета столетници, запазени благоговейно от архитектите, които от стария град са направили нов. Около тия главни улици се преплита мрежа от улички без настилка, пресечени последователно от четири канала, през които се минава по дървени мостчета. На някои места мътните води на тези игуарапи минават през огромни пусти пространства, обрасли с буренак и ярки цветя. Те представляват нещо като естествени паркове, засенчени от великолепни дървета, предимно сумаумейра, изполинско растение с бяла кора и огромна корона, разпростряна като чадър над чепатите клони. Що се отнася до различните частни жилища, те трябва да се търсят сред няколкото стотин твърде първобитни къщи, едни покрити с керамиди, други с напластени палмови листа, с стърчащи мирадори звезда и еркери, които служат за дюкянчета, държани главно от португалски търговци. Звезда мирадор, балкон беседка на покрива на испанска къща, който може да служи и за наблюдателен пункт. Б. П. Р. А какви хора се виждат да излизат в часовете за разходка както от обществените сгради, така и от частните жилища? Важни господа в черни рединготи, цилиндри, лъскави обувки и диамантени брошки върху възела на вратовръзките, дами с разкошни и крещящи туалети, рокли с волани и шапки по последната мода, и най-после индианци, които също са на път да се европеизират, така че да унищожат всичко, което би могло да остане от местния колорит в тази централна част от басейна на Амазонка. Такъв е Манао, който трябваше да опишем накратко на читателя с оглед на настоящето повествование. Тук бе така трагично прекъснато пътешествието на Жангадата, тъкмо по средата на дългия маршрут, който и предстоеше да измине, и тук щяха скоро да се развият перипетиите на тази загадъчна драма. Второ римско. Първите минути, едва изчезна пирогата, която откарваше Жоам Гарал, или по-право Жоам да Коста, уместно е да му възвърнем това име, и Бенито се приближи до Мануел. Какво знаеш? Запита го той. Зная, че баща ти е невинен. Да, невинен. Повтори Мануел. И че преди 26 години е бил осъден на смърт за престъпление, което не е извършил. Той всичко ли ти каза, Мануел? Всичко, Бенито. Отвърна младежът. Почтеният фермер не искаше да крие нищо от миналото си пред човека, който ще му стане втори син, като се ожени за дъщеря му. А може ли баща ми най-после да представи пред всички доказателство за своята невинност? Това доказателство, Бенито, е в 26-те години почтен живот, заслужил уважението ка хората, в постъпката на Жоам да Коста, който идваше при съдията, за да му заяви: «Ето ме! Не искам повече да живея в двуличие. Не искам повече да се крие под име, което не е истинското ми име. Вие осъдихте един невинен. Възстановете честта му». А когато татко ти говореше така, ти нито за миг ли не се усъмни в думите му? Извика Бенито. Нито за миг, братко. Отвърна Мануел. Ръцете на двамата младежи се съединиха в общ порив и те ги стиснаха сърдечно. След това Бенито отиде при отец Пасаня и му рече: «Отче, заведете майка ми и сестра ми в стаите им. Не се отделяйте от тях през целия ден. Никой тук не се съмнява в невинността на баща ми, никой. Вие знаете това. Утре ще отидем с мама да потърсим началника на полицията. Няма да ни откажат разрешение да влезем в затвора. Не, това би било прекалено жестоко. Ще се видим с баща ми и ще решим какви постъпки трябва да се предприемат, за да бъде реабилитиран». Якита беше като парализирана, но тази смела жена, отначало сломена от неочаквания удар, скоро щеше да се съвземе. Якита да Коста щеше да бъде такава, каквато беше Якита Гарал. Тя не се съмняваше в невинността на мъжа си. Дори не идваше на ум, че Жоам да Коста може да бъде упрекнат, загдето се е оженил за нея под това лъжливо име. Тя мислеше сама за целия щастлив живот, създаден от този честен човек, несправедливо пострадал.
Да, още утре тя ще бъде пред вратата на затвора и няма да се махне, докато не я отворят. Отец Пасания я отведе с дъщеря й, която не можеше да сдържа сълзите си, и тримата се затвориха в къщата. Двамата младежи останаха сами. А сега, Мануел, рече Бенито, трябва да узная всичко, което ти е казал татко. Аз нямам какво да крия от теб, Бенито. Защо беше дошъл Торес на Жангадата? Да продаде на Жоан да Коста тайната на неговото минало. Значи, когато срещнахме Торес в Икитоските гори, той вече е имал намерение да влезе във връзка с баща ми? Няма съмнение, отговори Мануел. Този подлец тък му отивал към фазендата с цел да осъществи гнусния си шантаж, подготвен от дълго време. А когато узна от нас, каза Бенито, че баща ми с цялото си семейство се готви да мине границата, внезапно е променил плана си за действие. Да, Бенито, защото щом се озове на бразилска територия, Жоан да Коста ще бъде в негова власт повече, отколкото отвъд перуанската граница. Затова заварихме Торес в Табатинга, където той е чакал, дебнел е нашето пристигане. Аз пък взех, че му предложих да пътува с Жангадата. Възкликна Бенито в изблик на отчаяние. Братко, рече му Мануел, не се упреквай за нищо. Рано или късно Торес щеше да ни намери. Той не е човек, който би изоставил такава следа. Ако ни беше изпуснал в Табатинга, щеше да ни настигне в Манао. Да, Мануел, имаш право. Но миналото вече не е важно, сега. Е важно настоящето. Стига безполезни самообвинения. Слушай. И като рече това, Бенито прокара ръка по челото си, мъчайки се да си припомни всички подробности на тази печална драма. Слушай, запита той, как е можал Торес да научи, че баща ми е осъден преди 26 години за това гнусно престъпление в Тижуко? Не зная. Отвърна Мануел, и по всяка вероятност баща ти също не знае. И все пак на Торес е било известно, че Жоан да Коста се крие под името Гарал. Очевидно. И е знаел, че от много години баща ми е намерил убежище в Перу, в Икитос. Знаел е, повтори Мануел. Но как е узнал, не мога да проумея. Последен въпрос, каза Бенито. Какво предложение е направил Торес на баща ми при краткия разговор преди изгонването му? Заплашил да издаде Жоан Гарал, че е Жоан да Коста, ако той откаже да му плати за мълчанието. А с каква цена? С цената на руката на дъщеря му. Отговори Мануел, без да се колебае, но пребледнял от гняв. Този негодник е посмял. Извика Бенито. Ти видя, Бенито, какъв отговор даде баща ти на това гнусно искане? Да, Мануел, да. Отговор на възмутен честен човек. Той изгони Торес. Но не е достатъчно, че го изгони. Не, това не ми е достатъчно. Защото дойдоха да арестуват баща ми по донесение на Торес, нали? Да, по негово донесение. Значи, извика Бенито, размахвайки заканително ръка към левия бряг на реката, трябва да намеря Торес. Да разбера как се е добрал до тази тайна. Той трябва да ми каже дали я е научил от истинския виновник за престъплението. Ще говори. Пък ако откаже да говори. Знам какво да правя. Какво да правим? Двамата с теб. Вметна Мануел по-спокойно, но не по-малко решително. Не. Мануел? Не. Аз сам? Ние сме братя, Бенито, възрази Мануел, и се полага двамата да отмъстим. Бенито не отговори. По този въпрос той явно бе взел неотменимо решение. В това време до двамата младежи се приближи лоцманът Араужо, който следеше състоянието на реката. Какво решихте, запита той, Жангадата да остане ли закотвена при остров Мурас, или да влезе в пристанището на Манао? Този въпрос трябваше да се обмисли внимателно и да се реши до вечерта. Вестта за арестуването на Жоан Гарал сигурно се бе разнесла вече из града. Не ще и съмнение, че тя щеше да разпали любопитството на населението на Манао. Но дали само любопитство към осъдения, към главния виновник за това престъпление в Тижуко, което бе имало някога такъв широк отзвук? Нямаше ли опасност от някакво брожение сред населението във връзка с това злодеяние, останало ненаказано? Не е ли по-добре да оставят Жангадата закотвена до остров Мурас, на десния бряг на реката, на няколко мили от Манао? Претеглиха всички за и против по въпроса. Не, извика Бенито. Ако останем тук, ще помислят, че изоставяме баща ми и се съмняваме в неговата невинност. Че се боим да застанем на негова страна. Трябва да отидем в Манао, и то незабавно.
Имаш право, Бенито, отвърна Маноел. Да тръгваме. Араужо кимна одобрително и даде разпореждания за отплаване от острова. Тази маневра изискваше внимание. Трябваше да пресекат косо течението на Амазонка, подсилено от водите на Рио Негро, и да се насочат към устието на този приток на 12 мили по-надолу, от към левия бряг. Отвързаха въжетата, с които бяха прикрепени за острова. Жангадата, озовала се в руслото на реката, започна да се движи диагонално. Араужо, използвайки ловко извивките на течението, което заобикаляше издатините на бреговете, успя да поведе огромния сал в желаната посока с помощта на дългите канджи на своите хора. След 2 часа Жангадата се озова до другия бряг на Амазонка, малко над устието на Рио Негро, и течението само я подкара към долния край на широкия залив, врязан в левия бряг на притока. Най-после в 5 часа вечерта Жангадата се привърза здраво за този бряг, но не в самото пристанище на Манао, до което можеше да стигне само като преодолееше доста бързото течение, а почти на 1 мили по-надолу. Сега салът лежеше върху черните води на Рио Негро, до твърде висок бряг, обрасъл с цекропи и с златисто кафяви пъпки и обграден от тръстика в рокса с твърди стъбла, от които индианците си правят нападателни оръжия. По този бряг вече се шляеха няколко граждани. Несъмнено любопитството ги бе довело до мястото, където беше спряла Жангадата. Вестта за арестуването на Жоан да Коста се бе разпространила бързо, но любопитството на тези манаосци не стигаше до нахалство и те стояха на разстояние. Бенито искаше още същата вечер да слезе на сушата. Маноел го разубеди. «Почакай до утре», му каза той. «Скоро ще се мръкне и не бива да напущаме Жангадата». «Добре, до утре», съгласи се Бенито. В този момент от жилището излезе Якита, следвана от дъщеря си и отец Пасаня. Докато Миня беше все още обляна в сълзи, лицето на майка й беше сухо, от цялото й същество лъхаше сила и решителност. Чувствуваше се, че тази жена е готова на всичко, и да изпълни дълга си, и да използва правото си. Якита пристъпи полека към Маноел. «Маноел», рече тя, «изслушайте ме, искам да ви кажа каквото ми повелява съвестта». «Слушам ви», отвърна Маноел. Якита се вгледа в очите му. «Вчера, подзетя, след разговора, който водихте с Жоан да Коста, моя мъж, вие се приближихте до мен и ме нарекохте майко. Уловихте Миня за ръката и казахте жено. Значи сте знаели всичко и миналото на Жоан да Коста ви е било известно?» «Да», отговори Маноел, «и Бог да ме накаже, ако съм е колебал дори за миг». «Добре, Маноел», продължи Якита, «но тогава Жоан да Коста не беше още арестуван. Сега положението е друго. Колкото и да е невинен моят мъж, той е в ръцете на правосъдието. Миналото му е разкрито за всички. Миня е дъщеря на осъден на смърт. Миня да Коста или Миня Гарал, няма значение за мен». И вика Маноел, който не можеше да се сдържа повече. «Маноел», прошепна девойката. И сигурно щеше да падне, ако не бяха я подкрепили ръцете, Алина. «Майко, ако не искате да я убиете», каза Маноел, «научете ме свой син». «Сине мой! Чедо мое!» Само това можа да отговори Акита, и сълзите, които става мъка сдържаше, бликнаха от очите й. Всички се прибраха в жилището. Но нито час сън не можа да скъси тази нощ, която се стори толкова дълга на това почтено семейство, подложено на такова жестоко изпитание. Трето римско. Връщане в миналото. Смъртта на съдията Рибейро, на когото Жоан да Коста възлагаше всичките си надежди, беше фатален удар за него. Рибейро познаваше Жоан да Коста още преди да стане главен съдия в Манао, т.е. най-висш представител на съдебната власт в провинцията, от времето, когато младият чиновник бе даден под съд за престъплението в Диамантената област. Рибейро беше тогава адвокат във Вилорика. Той именно се зае с защитата на обвиняемия пред оглавния съд. Рибейро взе това дело при сърце, като свое. Изучавайки документите и сведенията по него, той стигна не до обикновено служебно, а до дълбоко лично убеждение, че довереникът му е обвинен несправедливо, че не е вземал никакво участие в убийството на войниците от конвоя и кражбата на диамантите, че следствието върви по погрешен път, с една дума, че Жоан да Коста е невинен. И все пак, въпреки дарбата и старанието си, адвокатът Рибейро не успя да внуши на съдебните заседатели своето убеждение. Към кого можеше да насочи подозренията за това престъпление?
Ако не беше виновен Жоан да Коста, който поради положението си е имал всички възможности да осведоми злосторниците за тайното заминаване на конвоя, кой друг тогава? Чиновникът, придружавал конвоя, е загинал с повечето от войниците, тъй че подозренията не можеха да паднат върху него. Следователно всички обстоятелства потвърждаваха, че Жоан да Коста е единственият и действителен виновник за престъплението. Рибейро го защищаваше с изключителна пламенност. Той вложи в това цялото си сърце. Но не успя да го спаси. Решението на съдебните заседатели потвърди всички точки на обвинителния акт. Жоан да Коста, уличен в предумишлено убийство, без дори да има в своя полза смекчаващи вината обстоятелства, чу смъртната си присъда. Нямаше никаква надежда за обвиняемия. Не можеше и да става дума за смекчаване на наказанието, тъй като се касаеше за престъпление, извършено в Диамантената област. Осъденият беше обречен на смърт. Но през нощта преди екзекуцията, когато бесилката беше вече издигната, Жоан да Коста успя да избяга от затвора на Вилорика. Останалото е известно. 20 години по-късно адвокатът Рибейро бе назначен за главен съдия в Манао. От убежището си и китоският фермер научи за тази промяна и съзря в нея благоприятно обстоятелство, което може да доведе до преразглеждане на делото му, с известни шансове за успех. Той знаеше, че някогашните убеждения на адвоката спрямо него са останали непокътнати в душата на съдията. Затова реши да опита всичко, за да получи реабилитация. Ако Рибейро не беше назначен на длъжността върховен съдия на провинцията Амазонка, Жоан да Коста сигурно би се поколебал, защото не можеше да представи никакво ново веществено доказателство за своята невинност. Макар и този честен човек да се измъчваше страшно, че е принуден да се крие в Икитоското си убежище, може би времето щеше да заличи напълно спомена за тази ужасна трагедия, но едно обстоятелство го подтикна да действува незабавно. Работата е там, че дълго преди Якита да му заговори за това Жоан да Коста разбра, че Маноел обича дъщеря му. Този брак между младия военен лекар и Миня му беше много изгоден. Нямаше съмнение, че днес или утре Маноел щеше да направи предложение за женитба, и Жоан не искаше да бъде заварен неподготвен. Мисълта, че трябва да омъжи дъщеря си под име, което не й принадлежи, че Маноел Валдес, смятайки, че се сродява с семейство Гарал, ще се сроди всъщност с семейство Да Коста, главата на което е чисто и просто беглец, преследван непрекъснато от смъртна присъда, тази мисъл не му даваше мира. Не, този брак не биваше да се сключи при същите условия, при които бе сключен неговият. Не, за нищо на света. Да си припомним какво се бе случило в това време. 4 години след като младият чиновник, вече помощник на Магалянс, бе дошъл в фазендата Икитос, старият португалец бе докаран в фермата смъртно ранен. Имаше да живее само още няколко дни. Той се оплаши, като си помисли, че дъщеря му ще остане сама, без опора, но тъй като знаеше, че Жоам и Якита се обичат, пожела венчавката им да се извърши незабавно. Отначало Жоам отказа. Той предложи да остане закрилник, слуга на Якита, без да става нейн мъж. Но умиращият Магалянс настояваше толкова, че не можеше повече да му се противи. Якита сложи ръката си в ръката на Жоам, и Жоам не я отдръпна. Да, това беше сериозна грешка. Да, Жоам Гарал трябваше или да признае всичко, или да избяга завинаги от тази къща, където го бяха приели така радушно, от имението, което дължеше процъфтяването си на него. Да, по-добре да каже всичко, отколкото да даде на дъщерята на своя благодетел лъжливо име, име на осъден на смърт за убийство, макар и невинен. Но обстоятелствата не търпяха отлагане, старият фермер умираше, ръцете му се протягаха към младите. Жоан да Коста премълча, венчавката се извърши и целия си живот младият фермер посвети на щастието на тази, която стана негова жена. В деня, когато и призная всичко, повтаряше си Жоан, Якита ще ми прости. Тя нито за миг няма да се усъмни в мен. Но докато не я бях принуден да лъжа, няма да лъжа честния човек, който иска да влезе в нашето семейство, като се ожени за Миня. Не, по-добре да се предам и да сложа край на този живот. 100 пъти може би на Жоан да Коста му идваше на ум да разкаже на жена си за своето минало. Да, признанието беше на устата му, особено когато тя го молеше да я заведе в Бразилия, да се спусне с нея и с дъщеря им по тази прекрасна река на Амазонките. Той познаваше добре Якита и беше уверен, че обичта и към него няма ни най-малко да отслабне.
но му липсваше смелост. Кой не би го разбрал? Цялото това семейно щастие, което сам бе създал, сега се рушеше около него и може би щеше да рухне безвъзвратно. Такъв беше животът му в течение на дълги години, такъв беше непресъхващият извор на тези ужасни страдания, пазени в тайна, такъв беше в края на краищата животът на този човек, не извършил нищо, което трябваше да крие, но принуден от една голяма неправда, сам да се крие. Но най-после в деня, когато не можеше повече да се съмнява в любовта на Маноел към Миня, когато пресметна, че преди да изтече една година, ще трябва да даде съгласието си за този брак, той престана да се колеба и реши да действува неотложно. С писмо до съдията Рибейро разкри на този висш представител на съдебната власт тайната на живота на Жоан да Коста, името, под което се криеше, мястото, където живееше с семейството си, и същевременно категоричното си намерение да се предаде в ръцете на правосъдието на своята страна и да поиска преразглеждане на делото, в резултат на което или щяха да го реабилитират, или да изпълнят несправедливата присъда, произнесена във Вила Рика. Лесно можем да се сетим какви чувства забушуваха в сърцето на честния съдия. Той не беше вече адвокат, към когото се обръща обвиняем, а върховен съдия на провинцията, към когото отправя молба един осъден. Жоан да Коста се предоставяше изцяло на него и дори не му искаше да запази тайната. Съдията Рибейро, отначало смутен от това неочаквано разкритие, се окопити бързо и прецени грижливо какви са задълженията му в случая. Защото негов дълг беше да съди престъпниците, а ето че един престъпник сам се предаваше в ръцете му. Вярно, че той бе защищавал този престъпник, не се съмняваше, че е несправедливо осъден, и голяма бе радостта му, когато с бягството си той се спаси от смъртно наказание, при нужда дори беше готов да подбуди, да улесни бягството му. Но това, което адвокатът не бе направил някога, беше ли в състояние да то направи съдията днес? Да, не може и да бъде другояче, си рече съдията. Съвестта ми повелява да не изоставям този честен човек. Сегашната му постъпка е още едно доказателство за неговата невинност, морално доказателство, защото не може да представи други, но може би най-убедителното от всички. Не, няма да го изоставя. От този ден между съдията и Жоан да Коста се завърза тайна кореспонденция. Преди всичко Рибейро посъветва клиента си да внимава да не си навреди с някаква непредпазлива стъпка. Той искаше да поднови делото, да прегледа още веднъж преписката, да провери сведенията. Трябваше да разбере дали в диамантената област не е станало някакво ново събитие, свързано с този толкова сериозен случай. Дали от тогава насам не е арестуван някой от съучастниците в престъплението, някой от контрабандистите, които са нападнали конвоя? Не са ли направени признания, полупризнания? Наистина Жоан да Коста беше на лице и продължаваше да се кълне, че е невинен. Но това не беше достатъчно, съдията Рибейро искаше, като вникне в подробностите на делото, да открие истинския престъпник. Следователно Жоан да Коста трябваше да бъде предпазлив. Той обеща това. Но във всички тези изпитания за него беше голямо утешение, когато разбра, че някогашният му адвокат, станал главен съдия, е както преди напълно уверен в неговата невинност. Да. Въпреки присъдата Жоан да Коста беше жертва, мъченик, почтен човек, комуто обществото дължеше публично удовлетворение. А когато съдията узна за миналото на Икитоския фермер от осъждането му насам, за сегашното положение на семейството му, за целия този живот на всеотдайност и неуморен труд за щастието на близките му, той не само се убеди още повече, но и се трогна още повече и се закле да направи всичко възможно, за да издействува оправдаването на осъдение от Тижуко. Половин година двамата водиха кореспонденция. Най-после един ден обстоятелствата принудиха Жоан да Коста да пише на съдията Рибейро. След 2 месеца ще бъда при вас, на разположение на главния съдия на провинцията. Елате, отговори Рибейро. В това време жангадата беше вече готова да се спусне по реката. Жоан да Коста се качи на нея с всичките си близки и слуги с жените и децата им. По пътя, както знаем, за голямо учудване на жена си и сина си той рядко слизаше на брега. Предимно стоеше затворен в стаята си, пишеше и работеше, но не търговски сметки, а без да казва никому, си водеше записки, които наричаше история на моя живот и които трябваше да послужат при преразглеждането на делото му.
8 дни преди повторното си арестуване, извършено по донос на Торес, което можеше да изпревари и дори да провали проектите му, той прати чрез един индианец от Амазонка писмо, с което предупреждаваше съдията Рибейро за скорошното си пристигане. Това писмо замина, бе предадено на получателя, и съдията чакаше само Жоан да Коста, за да подхване тази сериозна работа, която се надяваше да доведе до благополучен завършек. През нощта преди пристигането на Жан Гадата в Манао съдията Рибейро умря от удар. Обаче доносът на Торес, чийто шантаж се бе провалил пред благородното възмущение на неговата жертва, даде своя резултат. Жоан да Коста бе арестуван сред близките си, а старият му адвокат го нямаше вече, за да го защити. Да, това беше наистина страшен удар. Но така или иначе, жребият беше хвърлен, нямаше вече връщане назад. Жоан да Коста се съвзе от този удар, сполетял го така ненадейно. Сега ставаше въпрос не само за собствената му чест, но и за честта на всичките му близки. Четвърто римско. Морални доказателства. Заповедта за арестуването на Жоан да Коста, именуващ се Жоан Гарал, беше издадена от заместника на съдията Рибейро, който трябваше да изпълнява задълженията на този съдия в провинцията до назначаването на неговия приемник. Заместникът се казваше Висенте Жарикес. Той беше дребен навъсен старец, когато 40 годишна служба в Главния съд не бе успяла да направи благосклонен към подсъдимите. Той беше разследвал толкова много дела от той род, съдил и осъждал толкова много злосторници, че невинността на един подсъдим, който и да е той, му се струваше ей приори звезда недопустима. Разбира се, той не съдеше против съвестта си, но тая съвест, окована в здрава броня, не се влияеше лесно нито от хода на следствието, нито от доводите на защитата. Като мнозина представители на главни съдилища той не допускаше снисходителност от страна на съдебните заседатели, и когато подсъдимият, минал ситото на разпитите, разследванията и дознанията, застанеше пред него, съдията беше предварително убеден, че въпросният подсъдим е десетократно виновен. Звезда предварително лад. Б. Пехре. Иначе Жарикес не беше лош човек. Нервен, неспокоен, приказлив, остроумен, хитър, той представляваше любопитна гледка седрата си глава върху дребно тяло, с разчорлена коса, която сполучливо заместваше едновремешните съдийски перуки, с очи, сякаш пробити от свредил, с необикновено проницателен поглед. Седрия си нос сигурно би жестикулирал, ако притежаваше такава подвижност, а штръкналите уши като че бяха създадени да улавят по-добре това, което се говореше дори извън обичайния обсек на слуховия орган. Пръстите му чукаха непрекъснато по съдийската маса, като пръсти на пианист, упражняващ се беззвучно. Тялото му беше прекалено дълго за необикновено късите нозе, които непрекъснато ту кръстосваше, ту разкрачваше, когато се пъчеше на съдийското кресло. В частния си живот съдията Жарикес, заклет ерген, се откъсваше от книгите си по наказателно право само заради трапезата, която не пренебрегваше, виста, които пенеше много го, шахмата, където минаваше за майстор, но най-вече заради разните главоблъсканици, гатанки, шаради звезда, ребуси, анаграми звезда звезда, логогрифи звезда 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 и други, представляващи главното му занимание, по примера на мнозина европейски съдии, същински сфинксове както по склонности, така и по професия. Както виждаме, той беше чудак и лесно можем да разберем колко губеше Жоан да Коста със смъртта на съдията Рибейро, защото делото му минаваше в ръцете на този малко опърничав съдия. Звезда Шарада, гатенка, при която загатнатата дума се дели на части, а всяка част съставлява самостоятелната дума, която трябва да се отгатне. Б. Пехре, звезда звезда анаграма, разместване на букви, чрез което от една дума се образува друга. Б. Пехре. Звезда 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 логограф, задача, при която чрез комбиниране на букви от дадена дума се образуват нови думи, които трябва да се отгатнат. Б. Пехре. Впрочем в случая задачата на Жарикес беше много опростена. Той нямаше нужда да води следствие или дознание, да ръководи прения в съда, да изработва съдебно решение, да се съобразява с членовете на наказателния закон и накрая да произнесе присъда. За нещастие на Икитоския фермер не бяха вече необходими такива формалности, Жоан да Коста беше арестуван, съден и осъден преди 26 години за престъплението в Тижуко, срокът на присъдата още не бе изтекал по давност,
Не можеше да се подаде молба за смекчаване на наказанието, не можеше да се приеме и молба за помилване. Така че оставаше само да се установи самоличността му и след като от Рио де Жанейро дойдеше нареждане за изпълнение на присъдата, това да стане както му е редът. Но несъмнено Жоан да Коста щеше да уверява в своята невинност, да твърди, че е осъден несправедливо. Дългът на съдията, каквото и мнение да имаше по този въпрос, беше да го изслуша. Най-важното беше да се види с какви доказателства осъденият можеше да подкрепи своите твърдения. А щом не бе могъл да ги представи при явяването пред първоначалните си съди, ще бъде ли в състояние да ги представи сега? Тук именно трябваше да се съсредоточат усилията при следствието. Трябва обаче да се признае, че когато един осъден задочно, живеещ щастливо и спокойно в чужбина, доброволно изостави всичко, за да се яви пред съдебните власти, от които миналото му го е научило да се страхува, това е необикновен, рядък случай, който би трябвало да заинтересува дори съдия, свикнал на всякакви изненади на съдебните заседания. Дали от страна на осъдения от тижуко, уморен от живота, това беше безочлива глупост или порив на съвестта, която иска на всяка цена да обори една неправда? Трябва да се съгласим, че проблемът беше заплетен. И тъй, на другия ден след арестуването на Жоан да Коста съдията Жарике стръгна към затвора на улица Боксин, където беше задържан арестантът. Този затвор, бивш мисионерски манастир, се издигаше на брега на една от главните игуарапи на града. Някогашните доброволни затворници в тази сграда, зле пригодена за новото си предназначение, бяха заместени от днешните затворници по принуда. Затова стаята, заемана от Жоан да Коста, нямаше нищо общо с мрачните килии на съвременните затвори. Тя беше бивша монашеска килия с обикновена решетест прозорец, гледащ към пусто място, с скамейка в един ъгъл, нещо като одър в другия, няколко груби съдини и толкова. Именно от тази стая към 11 часа сутринта през този ден, 25 август, Жоан да Коста бе изведен и закаран в кабинета за разпит, разположен в някогашната обща зала на манастира. Съдията Жарикес беше там, зад бюрото си, седнал на своето високо кресло, с гръб към прозореца, за да бъде лицето му в сянка, докато лицето на арестанта остава напълно осветено. Секретарят му се бе настанил до края на писалището, с перо за духото, равнодушен като всички съдебни чиновници, готов да записва въпросите и отговорите. Жоан да Коста бе въведен в кабинета и по знак на съдията стражите, които го бяха довели, се оттеглиха. Съдията Жарикес дълго наблюдава обвиняемия. А той му се поклони, застана както подобава, нито дръзко, нито раболепно, и зачака с достоинство да му зададат въпроси, за да ям отговори. Име. Подзе съдията Жарикес. Жоан да Коста. Възраст. 48 години, местожителство. Село Икитос в Перу. Под какво име живеехте там? Под името Гарал, то е фамилното име на майка ми. А защо носехте това име? Защото 26 години исках да избягна преследването на бразилското правосъдие. Отговорите бяха толкова точни, така ясно показваха, че Жоан да Коста е решен да признае всичко за миналото и настоящето си, че съдията Жарикес, не свикнал на такова държане, вирна нос по-високо от обикновено. А защо, подзе той отново, бразилското правосъдие можеше да предприеме преследване срещу вас? Защото в 1826 година бях осъден на смърт за случая с диамантите в Тижуко. Значи признавате, че сте Жоан да Коста? Аз съм Жоан да Коста. На всичко това бе отговорено много спокойно и съвсем просто. Затова малките очички на съдията Жарикес, скрити под клепките, сякаш казваха, ето ти едно дело, което ще върви като по вода. Но наближаваше моментът, когато трябваше да се зададе неизменният въпрос, който предизвиква неизменния отговор на всички обвиняеми, смятащи се за невинни. Пръстите на съдията Жарикес забарабаниха леко по масата. Жоан да Коста, запита той, какво правите в Икитос? Аз съм фермер и се занимавам с управляването на голямо земеделско стопанство. И то процъфтява. Много процъфтява. А от кога сте напуснали фазендата си? От около 9 седмици. Защо? Имах предлог за това, господине, отговори Жоан да Коста, но всъщност причината беше друга. Какъв предлог? Необходимостта да закарам до пара голям сал с дървен материал и товар от различни други неща, произведени по бреговете на Амазонка.
опитаха. Промърмори съдията Жарикес. А каква беше истинската причина за заминаването ви? Задавайки този въпрос, той си мислеше, сега вече ще започнат отричанията и лъжите. Истинската причина, отговори с твърд глас Жоан да Коста, беше решението ми да се върна и да се предам на правосъдието в моята страна. Да се предадете ли? Възкликна съдията, привдигайки се от креслото си. Да се предадете. Доброволно? Доброволно. А защо? Защото не можех да търпя повече, защото ми беше омръзнал този лъжовен живот, принудата да живея под фалшиво име, невъзможността да възвърна на жена си, на децата си името, което ми принадлежи, и най-после, господине, защото? Защото? Аз съм невинен. Така и очаквах. Рече си мислено съдията Жарикес. И докато пръстите му барабанеха малко по-отсечен марш, той кимна на Жоан да Коста, с което ясно искаше да каже, «Хайде, хайде, разправете си историята. Тя ми е известна, но не искам да ви преча да я разкажете свободно». Жоан да Коста долови това не твърде насърчително разположение на съдията, но се направи, че не го забелязва. Той описа целия си живот, като говореше въздържано, без да нарушава само наложеното си спокойствие, без да пропуща нито едно от обстоятелствата преди и след осъждането му. Той ни най-малко не се стараеше да изтъкне почтения си и заобиколен с уважение живот, който бе водил след своето бягство, нито достойно изпълнените си задължения като глава на семейство, съпруг и баща. Подчерта само едно обстоятелство, своето идване в Манао, за да поиска преразглеждане на делото си, да постигне оправдание и то без нищо да го принуждава да направи това. Съдията Жарикес, който естествено изпитваше предубеждение към всеки обвиняем, не го прекъсна. Той самото затваряше, то отваряше очи, като човек, който за стотен път слуша една и съща история, а когато Жоан да Коста сложи на масата записките, които си бе водил, съдията дори не помръдна да ги вземе. «Свършихте ли?» запита той. «Да, господине». «И продължавате да твърдите, че сте напуснали Икитос само за да дойдете да поискате ревизия на присъдата ви?» «Аз нямах друга причина». «А как ще докажете това? Как ще докажете, че щяхте да се предадете независимо от донесението, което доведе до вашето арестуване?» Преди всичко с тези записки, отговори Жоан да Коста. Тези записки са били в ръцете ви и нищо не доказва, че щяхте да ги използвате по този начин, ако не бяхте арестуван. Във всеки случай, господине, има един документ, който вече не е у мен и неговата достоверност не може да бъде поставена под съмнение. Кой? Писмото, което писах на вашия предшественик, съдията Рибейро, писмо, с което го предизвестявах за предстоящото си пристигане. Аха, значи сте писали? Да, и това писмо, което трябва да е пристигнало на съответния адрес, скоро ще ви бъде предадено. Така ли? Възкликна съдията Жарикес с малко недоверчив тон. Значи сте писали на съдията Рибейро. Преди да бъде главен съдия на тази провинция, отговори Жоан да Коста, съдията Рибейро беше адвокат във Вилорика. Той именно ме защищаваше на Тижуковския процес. Рибейро не се съмняваше в справедливостта на каузата ми. И направи всичко възможно, за да ме спаси. 20 години след това, когато стана главен съдия в Манао, аз му съобщих кой съм, къде съм и какво възнамерявам да предприема. Убеждението му по отношение на мен все още не бе се променило и по негов съвет аз напуснах фазендата, за да дойда лично да действувам за реабилитирането ми. Но смъртта го покоси ненадейно и може би каузата ми ще бъде загубена, ако в лицето на съдията Жарикес не намеря отново съдията Рибейро. Съдията, комуто въпросът се поставяше така ребром, поне че да скочи, напукна всякакъв съдийски етикет, но успя да се овладее и само промърмори тези думи. Много хитро, наистина, много хитро. Очевидно съдията Жарикес имаше кораво сърце и нищо не беше в състояние да го трогне. В този момент в кабинета влезе един стражар и подаде запечатан плик, адресиран до съдията. Жарикес счупи печата и извади от плика едно писмо. Той го разгъна, прочете го, присви вежди и рече. Няма защо да крие от вас, Жоан да Коста, това е писмото, за което говорехте, адресирано до съдията Рибейро, а връчено на мен, следователно нямам вече никаква причина да се съмнявам в това, което ми разказахте по този въпрос.
Не само по този въпрос, отвърна Жоан да Коста, но и за всичко, което ви разправих преди малко за живота си, в нищо не бива да се съмнявате. Е, Жоан да Коста, подзе оживено съдията Жарикес, вие твърдите, че сте невинен, но всички обвиняеми постъпват така. Всъщност, вие привеждате само морални доказателства. А имате ли веществено доказателство? Може и да имам, господине, отговори Жоан да Коста. При тези думи съдията Жарикес стана от креслото си. Той не можеше да издържа повече и се наложи да направи 2-3 обиколки. Стаята, за да се оправи. Пето Римско. Веществени доказателства. Когато съдията се върна на мястото си, убеден, че напълно се е овладял, той се облегна на креслото, отметна глава назад, впери очи в тавана и с тон напълно безразличие, без дори да поглежда обвиняемия, каза. Говорете. Жоан да Коста се замисли за малко, сякаш се колебаеше дали да изложи мислите си по този начин, и подхвана. До сега, господине, ви дадох само морални доказателства за моята невинност, основаващи се на достоинството, благоприличието, почтеността на целия ми живот. Смятах, че тези доказателства имат по-голяма тежест пред правосъдието. Съдията Жарикес не се сдържа и повдигна рамене, с което показваше, че не е на същото мнение. Щом те не са достатъчни, ето какви са веществените доказателства, които може би ще бъда в състояние да представя, продължи Жоан да Коста. Казвам може би, защото още не зная доколко трябва да им се вярва. По тази причина, господине, не говорих за това нито на жена си, нито на децата си, не исках да им вдъхвам надежда, която може да бъде разбита. Моля, на въпроса, предупреди съдията Жарикес. Имам пълно основание да мисля, господине, че арестуването ми в деня преди пристигането на Жан Гадата в Манао е резултат от донос до началника на полицията. Не грешите, Жоан да Коста, но трябва да ви кажа, че този донос е анонимен. Няма значение, защото зная, че може да изхожда само от един подлец на име Торес. Аз какво право, попита съдията Жарикес, наричате така този. Доносчик. Да, подлеце, господине. Отвърна разпалено Жоан да Коста. Този човек, когато бях приел като гост, беше дошъл при мен само за да ми предложи да откупя мълчанието му, да ми предложи една гнусна сделка, която отхвърлих и никога няма да съжалявам за това, каквито и да бъдат последиците от неговото донесение. Все тоя похват, помисли си съдията Жарикес, да обвинява другите, за да оправдае себе си. Въпреки това той изслуша извънредно внимателно разказа на Жоан да Коста за отношенията му с авантюриста до момента, когато Торес дойде да му съобщи, че знае и може да разкрие името на истинския виновник за престъплението в Тижуко. А какво е името на виновника? Запита съдията Жарикес, чието равнодушие беше разклатено. Не зная, отговори Жоан да Коста. Торес не пожела да ми го каже. А този виновник жив ли е? Умрял е. Пръстите на съдията Жарикес забарабаниха по-бързо, той не се сдържа и възкликна. Човекът, който може да даде доказателство за невинността на един обвиняем, винаги умира. Ако истинският виновник е умрял, господине, отговори Жоан да Коста, Торес поне е жив, а той ме уверяваше, че имал у себе си такова доказателство, написано собственоръчно от самия престъпник, и предложи да ми го продаде. Ех, Жоан да Коста, отвържа съдията Жарикес, не би било скъпо да платите за такова доказателство дори с цялото си състояние. Ако Торес искаше само състоянието ми, щях да му го дам и никой от близките ми не би възразил. Да, имате право, господине, човек не бива да жали нищо, за да откупи честта си. Но той подлец знаеше, че съм във властта му, затова поиска нещо повече от състоянието ми. Какво именно? Ръката на дъщеря ми, която трябваше да бъде разменната монета в тази сделка. Аз отказах, той ме издаде и затова сега съм пред вас. Ами ако Торес не беше ви издал, запита съдията Жарикес, ако Торес не беше ви срещнал по пътя ви, какво щяхте да направите, като пристигнахте тук и узнаехте за смъртта на съдията Рибейро? Бихте ли дошли да се предадете на правосъдието? Без никакво колебание, господине, отговори Жоан да Коста с твърд глас, защото, повтарям, аз нямах никаква друга цел, когато напущах Икитос, за да дойда в Манао. Той изрече това с такъв искрен тон, че съдията Жарикес почувствува как нещо трепна в онова кътче на сърцето, където се зараждат убежденията, но още не се предаваше. В това нямаше нищо чудно.
Пристъпвайки към разпит, този съдия не знаеше нито дума от онова, което знаят читателите, които са следили Торес от началото на настоящия разказ. У тях не може да има никакво съмнение, че Торес държи в ръцете си веществено доказателство за невинността на Жоан да Коста. Те са убедени, че този документ съществува, че в него се съдържа такова доказателство и може дори да си помислят, че съдията Жарикес проявява жестоко недоверие. Но нека имат предвид, че съдията Жарикес не се намира в тяхното положение. Той е свикнал на неизменните уверения на обвиняемите, които съдебните власти му пращат. Документът, на който се позовава Жоан да Коста, не му е представен. Не знае дори съществува ли действително, и на всичко отгоре, пред него стои човек, чиято виновност, за него поне, е вече установена от съда. Все пак, може би от любопитство, той реши да постави Жоан да Коста на тясно. Значи, подхвана той, сега вие възлагате всичките си надежди на изявлението, направено ви от тоя Торес. Да, господине, отвърна Жоан да Коста, ако целият ми живот не говори в моя полза. Къде е според вас Торес в момента? Предполагам в Манао. И се надявате да заговори, да се съгласи да ви предаде доброволно този документ, за който сте отказали да му заплатите с това, което той е искал? Надявам се, господине, отвърна Жоан да Коста. В момента положението на Торес е друго. Той ме издаде и следователно не може да разчита вече да сключи сделката си по неговите условия. Но за този документ, той все още може да получи цяло състояние, което, независимо дали ще бъде оправдан или осъден, ще му се изплъзне завинаги. А тъй като е в негов интерес да ми продаде този документ и това няма с нищо да му навреди, мисля, че ще действува според интереса ой. На разсъжденията на Жоан да Коста не можеше да се противоречи с нищо. Съдията Жарикес добре разбра това. Той направи единственото възможно възражение. Може и да е така, каза той, несъмнено Торес има интерес да ви продаде този документ. Стига такъв документ да съществува? Ако не съществува, господине, отговори Жоан да Коста с трогателен глас, тогава не ми остава друго, освен да се предоставя на човешкото правосъдие в очакване на Божието правосъдие. При тези думи съдията Жарикес стана и този път с не толкова безразличен тон рече. Жоан да Коста, като ви разпитвах тук, като ви позволих да разказвате подробно за живота си и да ме уверявате в своята невинност, аз превиших пълномощията си. Следствието по това дело е вече приключено, вие сте се явили пред съда във Вилорика, съдебните заседатели са взели решението си единодушно и не са признали смекчаващи вината обстоятелства. Вие сте осъден като подбудител и съучастник в убийството на войниците и в кражбата на тижуковските диаманти, срещу вас е издадена смъртна присъда и само с бягство сте успели да се отървете от наказанието. Но независимо дали сте дошли да се предадете на правосъдието след 26 години, това не попречи да ви арестуват. За последен път ви питам, признавате ли, че сте Жоан да Коста, осъдения по случая в диамантената област? Жоан да Коста съм. Готов ли сте да подпишете тази декларация? Готов съм. И с нетрепваща ръка Жоан да Коста сложи името си под протокола и доклада, които секретарят току-що бе изготвил по нареждане на съдията Жарикес. Докладът до Министерството на правосъдието ще бъде изпратен в Рио-де-Жанейро, рече съдията. Ще минат няколко дни, докато получим заповед за изпълнение на присъдата ви. Така че, както казвате, ако този Торес притежава доказателството за вашата невинност, помъчете се сам или чрез вашите близки, изобщо направете всичко възможно, за да го представи на време. Когато пристигне заповедта, вече не може да има отлагане и правосъдието ще изпълни дълга си. Жоан да Коста се поклони. Ще ми бъде ли разрешено сега да се видя с жена си и с моите деца? Попита той. Още днес, ако желаете, отговори съдията Жарикес. Вие вече не сте подследствен, така че ще ги пуснат при вас, щом се явят. После съдията позвани. В кабинета влязоха стражите и отведоха Жоан да Коста. Съдията Жарикес се загледа подиремо, клатайки глава. Ех, откровено казано, това дело се оказа по-заплетено, отколкото мислех. Промърмори той. Шесто римско. Последният удар, докато Жоан да Коста беше подложен на този разпит, Якита чрез справка, направена от Мануел, узна, че тя и депата и ще бъдат допуснати да се видят с арестанта още същия ден към 4 часа след обед. От предния ден Якита не бе излизала от стаята си.
Миня и Лина бяха при нея, докато чакаше да й разрешат свиждане с мъжа й. Както и да се казваше тя, Якита Гарал или Якита Дакоста, той щеше да намери в нейно лице предана жена, смела другарка в целия му живот. Същия ден към 11 часа Бенито се приближи до Мануел и Фрагозо, които разговаряха при носа на жангадата. Мануел, рече той, искам да те помоля за една услуга. Каква? И вас също, Фрагозо. На ваше разположение съм, господин Бенито, отговори бръснарят. За какво става въпрос? Запита Мануел, наблюдавайки приятеля си, който се държеше като човек, взел неотменимо решение. Вие продължавате да вярваме в невинността на баща ми, нали? Каза Бенито. Ах, възкликна Фрагозо, по-скоро бих повярвал, че аз съм извършил престъплението. Щом е така, още днес трябва да изпълним плана, който намислих вчера. Да издирим Торес ли? Запита Мануел. Да, и да разберем как е открил убежището на баща ми. В цялата тази работа има необясними неща. Познава ли го е по-рано? Според мен това е изключено, защото повече от 20 години баща ми не е излизал от Икитос, а този негодник е едва 30 годишен. Но още днес ще разбера това, иначе горко на Торес. Решителността на Бенито не допускаше никакъв спор. Затова нито на Мануел, нито на Фрагозо не им дойде на ум да го разубеждават. И тъй, моля двама ви да ме придружите, продължи Бенито. Ще тръгнем веднага. Не бива да чакаме Торес да напусне Манао. Той вече не може да продаде мълчанието си и сигурно ще реши да избяга. Да вървим. Тримата слязоха на брега на Рио Негро и се запътиха към града. Манао не беше толкова голям, че да не успеят да го претърсят за няколко часа. Ако е нужно, ще ходят от къща на къща да дират Торес, но по-добре да се обърнат първо към съдържателите на странноприемниците, или ложите, където би могъл да се подслони авантюристът. Бившият горски стражар навярно няма да каже името си, а може да има и лични причини да избягва всякакъв досек с съдебните власти. Но ако не е заминал от Манао, не ще успее да се изплъзне от младите хора. Във всеки случай не би се отнесъл до полицията, защото по всяка вероятност, а както знаем, така беше в действителност, донесението бе направено анонимно. Цял час Бенито, Мануел и Фрагозо основаха по главните улици на града, разпитвайки търговците в магазините им, кръчмарите в ложите и дори самите минувачи, но никой не бе виждал човека, чието отличителни белези те описваха извънредно точно. Дали Торес не е заминал от Манао? Нима трябва да се откажат от всякаква надежда да го намерят? Напразно се мъчеше Мануел да успокои Бенито, който не можеше да си намери място. Торес му беше нужен на всяка цена. Случайността му помогна и най-после Фрагозо попадна на вярна следа. В една странноприемница на улица Бог Свети Дух, когато описа външността на авантюриста, му отговориха, че въпросният човек вчера е отседнал в ложата. Преспали в странноприемницата? Запита Фрагозо. Да, отговори ханджията. Тук ли е в момента? Не, излезе. Но уреди сметката си като човек, който се готви да заминава. Нищо подобно, напусна стаята си преди един час и вероятно ще се върне за вечеря. Знаете ли по кой път тръгна, когато излезе? Видали го да се насочва към Амазонка, като се спуснал през долната част на града, сигурно ще го срещнете там. Фрагозо нямаше нужда да разпитва повече. След малко той се озова при двамата младежи и им каза. Хванах следата на Торес. Значи е тук. Извика Бенито. Не, току-що излязъл, но видали, че тръгнал през полето към Амазонка. Да вървим. Заповяда Бенито. Трябваше да слязат отново към реката. Най-късият път беше по левия бряг на Рио Негро до устието й. Скоро Бенито и спътниците му оставиха зад себе си последните къщи на града и тръгнаха по брега, но заобиколиха така, че да не ги забележат от жангадата. В този час равнината беше пуста. Погледът обхващаше голямо пространство от това поле, в което обработените нивя бяха заместили някогашните гори. Бенито не говореше, той не беше в състояние да произнесе нито дума. Мануел и Фрагозо не смееха да прекъснат мълчанието му. Така вървяха тримата и се оглеждаха, претърсвайки с очи пространството от брега на Рио Негро до брега на Амазонка. 3/4 час след излизането си от Манао те все още нищо не бяха забелязали. Веднъж дваж срещнаха индианци, които обработваха земята. Мануел ги попита и най-после един от тях му каза,
че някакъв човек, който приличал на описания, минал преди малко и запрашил към ъгъла, образуван от двете реки при сливането им. Без да разпитва повече, Бенито се втурна стремително напред, и двамата му спътници трябваше да бързат, за да не изостават. В този момент левият бряг на Амазонка се виждаше на по-малко от четвърт миля. Там се открояваше някаква хълмиста верига, която закриваше част от хоризонта и ограничаваше кръгозора до няколко стотин стъпки. Бенито ускори крачка и скоро изчезна зад един от песъчливите хълмове. «По-бързо, по-бързо!» завика Мануел на Фрагозо. «Не бива нито за миг да го оставяме сам». И двамата се впуснаха в тази посока, но изведнъж се чу вик. Дали Бенито е забелязал Торес? Или Торес го е видял? А може би двамата вече са се настигнали? 50 крачки по-нататък, като заобиколиха бързо една от издатините на брега, Мануел и Фрагозо съзряха двама мъже, застанали един срещу друг. Това бяха Торес и Бенито. За миг Мануел и Фрагозо се озоваха до тях. Можеше да се предположи, че в това възбудено състояние, лице с лице срещу авантюриста, Бенито няма да може да се сдържи. Но не стана така. Щом младият човек видя пред себе си Торес, щом се убеди, че той не може вече да му избяга, в държането му настъпи пълна промяна, той въздъхна облегчено, възвърна цялото си и хладнокръвие и самообладание. Няколко минути двамата мъже се гледаха, без да проронят дума. Пръв наруши мълчанието Торес, като каза с обичайния си дързък тон. «Аха, господин Бенито Гарал?» «Не, Бенито да Коста», отговори младежът. «Вярно», продължи Торес, «господин Бенито да Коста, придружен от господин Мануел Валдес и моя приятел Фрагозо». Обиден от това обръщение на авантюриста, Фрагозо, отдавна горящ от желание да му види сметката, понечи да се нахвърли върху му, но го спря Бенито, който продължаваше да запазва самообладание. «Какво ви прихваща, любезни?» извика Торес, като се отдръпна няколко крачки. «Аха, май ще трябва да бъда на штрек». И докато говореше, измъкна от пончото си една маншета, оръжие за нападение или за защита, в зависимост от случая, с което бразилецът никога не се разделя. После, приведен и закован на място, зачака. «Вас търся, Торес», каза тогава Бенито, който не помръдна пред тази предизвикателна поза. «Мен ли търсите?» повтори авантюристът. «Не е трудно да ме намерите. А защо ме търсите?» «За да чуя от вашата уста това, което изглежда знаете за миналото на баща ми. Така ли?» «Да. Чакам да ми кажете как го познахте, защо се навъртахте из Икитоските гори, около нашата фазенда, защо го причаквахте в Табатинга». «Та това е много ясно», ухили се Торес. «Аз го причаквах, за да се кача на жангадата му, и се качих с цел да му направя едно много просто предложение, което той отхвърли, но май сбърка». При тези думи Мануел не можа да се сдържи. С бледо лице и плъмтящи очи той пристъпи към Торес. Ала Бенито, който искаше да опита всички средства за спогаждане, застана между авантюриста и приятеля си. «Въздържайте се, Мануел», каза той. «И аз също се въздържам». След това продължи. «Всъщност, Торес, аз зная по какви причини се качихте на жангадата. Тъй като ви е известна една тайна, която навярно някой ви е издал, вие искахте да си послужите с шантаж, но сега не става въпрос за това. А за какво? Искам да зная как разбрахте, че собственикът на Икитоската фазенда е Жоан да Коста». «Как разбрах ли?» отвърна Торес. «Това си е моя работа и нямам намерение да ви давам обяснения. Важното е, че не съм се излъгал, когато доложих, че той е истинският виновник за престъплението в Тижуко». «Ще ми кажете», извика Бенито, който започваше да губи самообладание. «Нищо няма да кажа», тросна се Торес. «Ах, Жоан да Коста отхвърли моите предложения. Той отказа да ме приеме в семейството си. Е, няма що, сега, когато тайната му е известна, когато е арестуван, аз пък ще откажа да се сродя с семейството му, семейство на крадец, на убиец, на осъден, когато чака бесилка. Подлец!» Крясна Бенито, който на свой ред измъкна от колана си маншета и се приготви за атака. Мануел и Фрагозо с едновременно бързо движение също извадиха оръжието си. «Трима срещу един!» извика Торес. «Не, един срещу един», отвърна Бенито. «Така ли? Аз пък мислех, че синът на един убиец иска да извърши убийство». «Торес», извика Бенито.
защищавай се, иначе ще те убия като бясно куче. Нека да съм бесен, отвърна Торес. Затова пък хапя, Бенито да Коста, тъй че пази се от моите зъби. После, като се прикри с маншетата си, той застана на штрек, готов да се хвърли върху своя противник. Бенито отстъпи няколко крачки. Торес, каза той, възвръщайки си напълно загубеното за миг хладнокръвие, вие бяхте гост на моя баща, заплашихте го, предадохте го, издадохте го, обвинихте невинен човек и с Божия помощ аз ще ви убия. На устните на Торес се изписа най-дръзка усмивка. Може би този подлец си мислеше в момента, че стига да иска, може да осуети двубоя с Бенито. Навярно беше разбрал, че Жоан да Коста не е казал нищо за този документ, представляващ вещественото доказателство за неговата невинност. Ако разкриеше на Бенито, че той, Торес, притежава това доказателство, мигновено щеше да го обезоръжи. Но освен че искаше да почака до последния момент, несъмнено за да получи по-висока цена за този документ, споменът за обидните думи на младежа, омразата, която изпитваше към всички негови близки, го караше да забрави дори собствения си интерес. При това авантюристът беше здрав, ловък, сръчен, свикнал да си служи добре с маншетата, която често бе имал случай да използва. Така че срещу едва 20 годишен противник, който не притежаваше нито неговата сила, нито неговата похватност, шансовете бяха на негова страна. Затова Мануел за последен път се опита да убеди Бенито да се бие вместо него. Не, Мануел, отговори хладно младият човек, единствено на мен се полага да отмъстя за баща си, и тъй като всичко тук трябва да стане по правилата, ти ще ми бъдеш секундант. Бенито. А вие, Фрагозо, няма да ми откажете да станете секундант на този човек, ако ви помоля, нали? Добре, отговори Фрагозо, макар че в това няма никаква чест. Лично аз, добави той, без много-много да се церемоня, чисто и просто бих го убил като див звяр. Мястото, където щеше да стане дуелът, беше равна площадка, широка около 40 крачки, издигащи се на 15 на фута на Дамазонка. Тя се спущаше отвесно към брега. В подножието течеше бавно реката и миеше тръстиковия гъсталак, който растеше там. Така че поради естеството на брега мястото беше малко, и оня от противниците, който отстъпеше, щеше мигновено да пропадне в бездната. По сигнал, даден от Мануел, Торес и Бенито запристъпяха един към друг. Сега Бенито се владееше напълно. Защитник на свята кауза, със своето хладнокръвие той имаше значително предимство над Торес, чиято съвест, колкото безчувствена и закоравяла да беше, в този момент сигурно помътняваше погледа му. Когато двамата се срещнаха, Бенито пръв нанесе удар. Торес го отблъсна. После двамата противници се отдръпнаха, но почти веднага се впуснаха един срещу друг, като всеки хвана противника си с лявата рука за рамото. И като че ли не искаха да се пуснат вече. По-силният Торес нанесе с маншетата си страничен удар, който Бенито не можа съвсем да избегне. Той бе улучен в десния хълбок и пончото му се обагри с кръв. Но отговори бързо и рани леко Торес в ръката. След това си размениха няколко удара, но нито един не беше решителен. Бенито продължаваше да мълчи, впил поглед в очите на Торес като острие, което се забива в сърцето. Негодникът явно започваше да се обърква. Той заотстъпва малко по малко под напора на този неумолим отмъстител, решен по-скоро да отнеме живота на предателя на баща си, отколкото да защити своя. Единственото желание на Бенито беше да удря, докато другият се стремеше сега само да отбива ударите му. Скоро Торес се видя притиснат до самия края на площадката, на мястото, където тя леко се издаваше и надвисваше над реката. Той схвана опасността, опита се да премине отново в настъпление и да си възвърне загубения терен. Смущението му нарастваше, мрачният му поглед гаснеше. Накрая бе принуден да се наведе под ръката, която го заплашваше. Умри! Изкрещя Бенито. Ударът бе насочен право в гърдите, но върхът на маншетата опря в някакъв твърд предмет, скрит под пончото на Торес. Бенито се нахвърли още по-ожесточено. Торес, който с контраудара си не успя да улучи своя противник, се почувствува загубен. Той бе принуден пак да отстъпи. В този момент искаше да извика. Да извика, че животът на Жоан да Коста е неразривно свързан с неговия. Но не свари. Вторият удар на маншетата този път прониза сърцето на авантюриста. Той политна назад, но изведнъж срещна празно пространство и падна от площадката.
За последен път ръцете му се вкопчиха конвулсивно в сноп тръстика, но не можаха да го удържат. Той изчезна под водите на реката. Бенито се бе подпрял на рамото на Мануел, Фрагозо му стискаше ръцете. Той не позволи на другарите си дори да превържат раната му, която се оказа лека. На жангадата, каза той, на жангадата. Мануел и Фрагозо, обзети от дълбоко вълнение, вървяха подир него, без да добавят нито дума. След четвърт час тримата стигнаха до брега, за който беше привързана жангадата. Бенито и Мануел се втурнаха в стаята на Якита и Миня и им разказаха какво се бе случило. Сине мой, братко, извикаха едновременно и двете. Да вървим в затвора, каза Бенито. Да. Да вървим, да вървим, повтори Якита. Бенито, следван от Мануел, поведе майка си. Тримата слязоха на брега, тръгнаха към Манао и след половин час се озоваха пред градския затвор. По заповед, издадена предварително от съдията Жарикес, незабавно ги пуснаха и ги заведоха до стаята, където беше затворникът. Вратата се отвори. Жоам да Коста видя, че влизат жена му, синът му и Мануел. Ах, Жоам, мой Жоам! Извика Якита. Якита, жено моя, деца мой! Откликна затворникът, разтвори обятия и ги притисна до сърцето си. Мой невинен, Жоам. Невинен и отмъстен. Извика Бенито. Отмъстен ли? Какво искаш да кажеш? Торес е мъртъв, татко, умря от моята ръка. Мъртъв. Торес. Мъртъв. Възкликна Жоам да Коста. Ах, сине мой. Ти ме погуби. Седмо римско. Решения. Няколко часа по-късно цялото семейство, върнало се на жангадата, се бе събрало в общата зала. Тук бяха всички, нямаше го само невинният, сразен от последния фатален удар. Съкрушеният Бенито се упрекваше, че е погубил баща си. Ако не бяха увещанията на Якита, на сестра му, на отец Пасаня и на Мануел, в първите мигове на отчаяние нещастният младеж може би щеше да посегне на живота си. Но те не го изпущаха от очи, не го оставяха сам. И все пак колко благородно беше държането му. Те нали той бе използвал законното си право да отмъсти на предателя на баща си. Ах, защо Жоам да Коста не бе казал всичко, преди да напусне жангадата? Защо беше решил да говори само на съдията за това веществено доказателство за своята невинност? Защо в разговора си с Мануел след изгонването на Торес бе премълчал за този документ, който се намирал в ръцете на авантюриста, както твърдял самият той? Но в края на краищата може ли да вярва на думите на Торес? Може ли да бъде сигурен, че у този негодник има такъв документ? Както и да е, сега семейството знаеше всичко, и то от устата на Жоам да Коста. Знаеше, че според твърденията на Торес доказателство за невинността на осъдения от Тижуко действително съществува, че този документ е написан собственоръчно от самия виновник за престъплението. Че този престъпник, измъчван от предсмъртни угризения, го е предал на своя другар Торес, който пък, вместо да изпълни волята на умиращия, превърнал документа в средство за шантаж. Но семейството знаеше също, че Торес неотдавна е паднал в дуел, че тялото му е потънало във водите на Амазонка и че е умрял, без дори да произнесе името на истинския виновник. Освен ако не се случеше някакво чудо, можеше да се смята, че Жоам да Коста е вече безвъзвратно обречен. Смъртта на съдията Рибейро, от една страна, и смъртта на Торес, от друга, бяха двоен удар, от който той не можеше да се оправи. Трябва да кажем тук, че общественото мнение в Манао, несправедливо пристрастно както винаги, беше изцяло против затворника. Така неочакваното арестуване на Жоам да Коста съживи спомена за описаното престъпление в Тижуко, забравено от 26 години. Процесът срещу младия служител от мините на Диамантената област, осъждането му на смърт, бягството му няколко часа преди екзекуцията, всичко това бе подхванато наново, разровено, обсъдено. Една статия, току-що излязла в Одиарио до Гран Пара, най-разпространения вестник в тази област, след като излагаше всички обстоятелства около престъплението, изразяваше открита враждебност към затворника. Как можеше обществото да повярва в невинността на Жоам да Коста, като не знаеше всичко онова, което беше известно само на близките му? И така, населението на Манао веднага се развълнува. Скоро заслепена и възбудена тълпа индианци и негри се струпа около затвора, надавайки викове: смърт!
В тази страна на двете Америки, едната от които твърде често вижда как се прилагат гнусните екзекуции по закона на линча, тълпата лесно се отдава на жестоките си инстинкти и имаше опасност в случая да реши да раздаде правосъдие с собствените си ръце. Каква печална нощ за пътниците от Джангадата! Ударът бе сразил и господари, и слуги. Защото нали екипажът на Джангадата се смяташе за част от това семейство. Затова всички решиха да пазят Якита и близките й. По брега на Рио Негро непрекъснато сновяха насам-натам местни жители, явно много възбудени от арестуването на Жоан да Коста, и кой знае до какви крайности можеха да стигнат тия полудиваци. Ала нощта мина, без да предприемат нищо срещу Джангадата. На другия ден, 26 август, още при изгрев Мануел и Фрагозо, Конто през тази тревожна нощ не бяха се отделяли нито за миг от Бенито, се опитаха да разсеят отчаянието му. Като го дръпнаха на страна, те се помъчиха да го убедят, че сега вече не бива да губи нито минута, трябва да се реши да действува. Бенито, рече Мануел, съвземи се, стани отново мъж, достоен син. Аз убих баща си. Извика Бенито. Не, възрази Мануел, може би още не всичко е загубено. Изслушайте ни, господин Бенито, рече Фрагозо. Прокарвайки ръка по очите си, младежът с голямо усилие успя да се овладее. Бенито, подзе Мануел, Торес никога не ни е разказвал нищо, което би ни навело към миналото му. Затова не можел да разберем нито кой е виновникът за престъплението в Тижуко, нито при какви обстоятелства го е извършил. Да дирим в тази насока значи да си губим времето. А времето ни е скъпо, добави Фрагозо. Освен това, каза Мануел, дори и да успеем да открием кой е бил другарят на Торес, той е умрял и не може да свидетелствува за невинността на Жоан да Коста. Но доказателство за тази невинност положително съществува и няма никакво съмнение, че съществува някакъв документ, щом Торес е искал да прави сделка с него. Той сам каза това. Този документ, признание, написано изцяло от ръката на виновника, излага престъплението до най-малките му подробности и оправдава нашия баща. Да, сто пъти да, този документ съществува. Ала Торес не съществува вече. Извика Бенито. И документът потъна заедно с този негодник. Чакай, не бързай да се отчаиваш. Отвърна Мануел. Спомняш ли си при какви обстоятелства се запознахме с Торес? Среди китоските гори. Той гонеше маймуната. Тя му беше откраднала някаква метална кутийка, на която той държеше особено и я гонеше вече от 2 часа, когато маймуната падна под нашите куршуми. Мислиш ли, че Торес би хвърлил толкова сили да си възвърне тази кутийка, ако в нея имаше само няколко златни монети? Спомняш ли си колко се зарадва, когато му върна тая кутийка, след като я измъкна от ръката на маймуната? Да. Да. Възкликна Бенито. В кутийката, която държах, която му върнах. Може би е имало. Това е повече от вероятно. Съвсем сигурно. Отвърна Мануел. И искам да добавя още нещо, което току-що си спомних, обади се Фрагозо. Докато вие обикаляхте Ега, по настояване на Лина аз останах на борда, за да следя Торес, и видях. Да, наистина видях, че четеше и препрочиташе някакъв стар, съвсем пожълтят лист. И си мърмореше нещо, което не можах да разбера. Това е бил документът. Извика Бенито, уловил се за тази надежда. Единственото, което му е оставило. Но може би е скрил този документ на сигурно място. Не, възрази Мануел, не. Торес не би и помислил да се разделя с такова ценно нещо. Той трябва да го е носил винаги със себе си, вероятно в тази кутийка. Чакай. Чакай. Мануел. Извика Бенито. Спомням си. Да, спомням си. По време на дуела, при първия удар, който нанесох на Торес право в гърдите, маншетата ми се натъкна под пончото му на някакъв твърд предмет. Нещо като метална пластинка. Това е била кутийката. Възкликна Фрагозо. Да, подкрепи го Мануел. Няма никакво съмнение. Тази кутийка се е намирала в джоба на куртката му. Но трупът на Торес. Ще го открием. А документът? Водата сигурно е проникнала до него, унищожила го е, направила го е нечетлив. Не вярвам, възрази Мануел, щом металната кутийка, в която се намира, е била затворена херметически. Мануел, каза Бенито, който се държеше здраво за тази последна надежда, ти имаш право. Трябва да издирим трупа на Торес.
Ако е нужно, ще претърсим цялата тая част на реката, но ще го намерим. Веднага повикаха лоцмана Араужо и му казаха какво са намислили. Добре. Отговори Араужо. Аз познавам водовъртежите и теченията около мястото, където се слива Рио Негро и Амазонка, тъй че може да успеем да открием трупа на Торес. Да вземем двете пироги, двете уби, десетина от нашите индианци и да тръгваме. Отец Пасанятък му излизаше от стаята на Якита. Бенито се приближи до него и му разказа с няколко думи как възнамеряваха да се здобият с документа. За сега не споменавайте нищо на майка ми и на сестра ми, добави той. Ако и тази последна надежда рухне, това ще ги убие. Върви, чедо, върви, отвърна отец Пасаня, и Бог да ви помага в диренето. След 5 минути четирите лодки се отделиха от Джангадата. После като се спуснаха по Рио Негро, те стигнаха до брега на Амазонка, до същото място, където смъртно раненият Торес бе изчезнал във водите на реката. Осмо римско. Първоначални дирения. Търсенето трябваше да започне незабавно по две важни причини. Първо, защото беше въпрос на живот или смърт това доказателство за невинността на Жоан да Коста да бъде представено, гради да дойде заповед от Рио де Жанейро. А тъй като самоличността на осъдения беше установена, тази заповед можеше да съдържа само разпореждане да се изпълни присъдата. Второ, за да намерят кутийката и съдържанието и непокътнати, трупът на Торес трябваше да се измъкне колкото е възможно по-скоро от водата. В случая Араужо прояви не само старание и съобразителност, но и отлично познаване на състоянието на реката там, където в нея се вливаше Рио Негро. Ако Торес е бил повлечен веднага от течението, каза той на двамата младежи, ще трябва да претърсим речното дъно на доста голямо пространство, иначе ще се наложи да чакаме няколко дни, докато в резултат от разлагането трупът излезе на повърхността. Не бива да чакаме, отвърна Маноел, трябва още днес да успеем. Ако, от друга страна, продължи лоцманът, трупът се е заплел в тревата и тръстиките край брега, за по-малко от час ще го намерим. Тогава на работа. Извика Бенито. Нямаше друг изход. Лодките се приближиха до брега и индианците с дълги канджи взеха да преравят всички части на реката около отвесния бряг под площадката, на която бе станал дуелът. Лесно можаха да познаят мястото. Върховитият склон, който се спущаше отвесно до самата водна повърхност, беше обагрен с кръв. Там тръстиките бяха опръскани с безброй капки, показващи мястото, където бе изчезнал трупът. На 50-на фута надолу по течението се очертаваше пясъчна коса, която задържаше водата в нещо като водовъртеж, приличен на огромен улей. Край брега не се чувствуваше никакво течение, и тръстиките там стояха в нормалното си положение, прави като заковани. Значи имаше надежда тялото на Торес да бе отнесено в средата на реката. Но дори речното корито да образуваше значителен наклон, в най-лошия случай трупът можеше да се плъзне на няколко метра по склона, където също не се усещаше никакво течение. И тъй, убите и пирогите, разпределяйки си работата, ограничиха обсега на диренията до краищата на този водовъртеж и дългите канджи на търсачите заровиха от краищата към средата, без да оставят нито педя непроверена. Но въпреки всички претърсвания трупът на авантюриста не можа да се намери нито в тръстиковите гъсталаци, нито на речното дъно, което опипаха внимателно във всички посоки. 2 часа след началото на тази работа стигнаха до извода, че тялото навярно се е ударило в склона, плъзнало се е косо и се е търкулнало извън пределите на водовъртежа там, където започваше да се усеща течението. Но няма причина да се отчаиваме, каза Маноел, а още по-малко да се отказваме от диренията си. Нима ще трябва да претърсваме цялата река надлъж и нашир. Възкликна Бенито. Нашир, може би, отвърна Араужо. А надлъж, за щастие, не. Но защо? Запита Маноел. Защото Амазонка на 1 миля под мястото, където в нея се влива Рио Негро, прави доста остър завой, при който дъното и внезапно се издига. Така че там има нещо като естествен бараж, добре известен на моряците под названието бараж Фриас, през който могат да се промъкват само предмети, плаващи на повърхността. Но тези, които течението мъкне под водата, не могат да преодолеят тази преграда. Не ще и дума, това беше благоприятно обстоятелство, ако Араужо не се лъжеше. Но в крайна сметка трябваше да имат вяра в този ОР познавач на Амазонка. 30 години вече, откакто се занимаваше с лоцманския занаят,
преминаването на баража в Риас, където течението се засилваше поради стесняването на реката, често му бе причинявало немалко главоболия. Теснината на речното корито и височината на дъното затрудняваха това преминаване и тук не един сал бе изпадал в беда. Ето защо Араужо имаше право, когато казваше, че ако тялото на Торес поради относителното си тегло се е задържало на песъчливото дъно, то няма как да бъде отнесено зад баража. Наистина по-късно, когато под напора на газовете той изплува на повърхността, течението може да го помъкне и то да изчезне безвъзвратно надолу, оттатък баража. Но за тази чисто физическа последица бяха нужни няколко дни. Едва ли имаше по-сръчен човек и по-добър познавач на тези краища от лоцмана Араужо. И щом той твърдеше, че трупът на Торес не може да е бил отнесен отвъд тесния проток, значи непременно щяха да го намерят, ако проверяха тази част от реката на разстояние най-много една миля. Пък и никакъв остров, никакво островче не преграждаше течението на Амазонка на това място. Следователно първо трябваше да търсят по край двата бряга на реката до баража, а после да изследват внимателно самото корито, широко 500 фута. Така и сториха. Лодките обходиха десния и левия бряг на Амазонка. Преровиха с канджи тръстиките и тревата. Огледаха и най-малките издатини на бреговете, за които би могъл да се закачи трупът. Нищо не отбягна от вниманието на Араужо и неговите индианци. Но въпреки всички тези усилия нямаше никакъв резултат, и така мина половин ден, без да успеят да измъкнат неуловимия труп на повърхността на реката. Дадоха един час почивка на индианците. През това време похапнаха, след което пак се заловиха за работа. Този път четирите лодки, всяка по-отделно командувана от лоцмана, Бенито, Фрагозо и Мануел, си разделиха цялото пространство между устието на Рио Негро и баража в Риас на 4 сектора. Сега оставаше да изследват речното корито. Ала на някои места канджите се оказаха недостатъчно дълги, за да преровят добре самото дъно. Затова стъкмиха нещо като драги, или по-право брани, като напълниха здрави мрежи с камъни и железари, и докато лодките се движеха перпендикулярно на бреговете, спуснаха във водата тези гребачки, които трябваше да претърсват дъното във всички посоки. С тази трудна работа Бенито и другарите му се занимаваха чак до вечерта. Убите и пирогите с помощта на веслата обхождаха повърхността на реката по целия и басейн надолу чак до баража в Риас. През това време на усилен труд имаше много вълнуващи моменти, когато браните се закачаха за някой предмет на дъното и запъваха. Тогава ги издърпваха, но вместо така жадно търсеното тяло изваждаха само няколко тежки камъка или снопчета водорасли, изскубнати от песъчливото дъно. Но никой не мислеше да изоставя започнатото дирене. Всички забравяха себе си в тази съдбоносна работа. Бенито, Мануел и Араужо нямаше защо да подканят или да насърчават индианците. Тези самоотвержени хора знаеха, че се трудят за икитоския фермер, за човека, когато обичаха, за главата на това голямо семейство, в което влизаха наравни начала и господари, и слуги. Да, ако се наложеше, те бяха готови цяла нощ да претърсват дъното на този басейн, без да мислят за умората. Всички отлично съзнаваха колко струваше всяка загубена минута. И все пак, малко преди залез, Араужо, който сметна за безполезно да се продължава тази работа в тъмното, даде сигнал на лодките да се прибират и те се струпаха при устието на Рио Негро, за да се върнат на Жангадата. Така грижливо и умно проведеното начинание бе завършило с неуспех. Навръщане Мануел и Фрагозо не смееха да говорят пред Бенито за този провал. Страхуваха се да не би разочарованието да го подтикне към някаква отчаяна постъпка. Но смелостта и хладнокръвието вече не напущаха този млад човек. В тази отчаяна борба за спасяване на честта и живота на баща си той бе решил да отиде до край и пръв се обърна към другарите си с думите. До утре. Ще започнем наново и дано да имаме по-голям успех. Да, отвърна Мануел, ти си прав, Бенито. Трябва да положим повече усилия. Не може да се каже, че сме изследвани напълно този басейн по край бреговете и по цялото дъно. Така е, обади се Араужо, и поддържам думите си. Трупът на Торес е там, защото е изключено да е бил отнесен и да е минал баража в Риас, понеже са нужни няколко дни, за да излезе на повърхността и да тръгне по течението. Да, там е и никога да мъджана став и я да не се допре до устата ми, ако не го намеря. Това уверение на лоцмана имаше голяма тежест и вдъхваше надежда.
Ала Бенито, който вече не се задоволяваше с думи и предпочиташе да вижда нещата такива, каквито са, сметна за уместно да възрази. Да, Араужо, трупът на Торе се още в този басейн и ще го намерим, ако... Ако... Повтори лоцманът. Ако не е станал плячка на кайманите. Маноел и Фраго зачакаха с вълнение отговора на Араужо. Лоцманът помълча няколко минути. Изглежда искаше да помисли, преди да отговори. Господин Бенито, каза той най-после, нямам навик да говоря празни приказки. И на мен ми хрумна същото. Но я ми кажете, забелязахте ли поне един кайман във водите на реката през 10-те часа на дирения, които изтекоха до сега? Нито един, отговори Фрагозо. А щом не сте видели, продължи лоцманът, значи няма, а няма, защото тези животни не искат да се навират в чисти води, когато на четвърт миля от тук има големи пространства с мътни води, каквито предпочитат. Някои от тия животни нападнаха жангадата, защото на това място няма никакъв приток на Амазонка, където да се приютят. Тук е друго. Тръгнете по Рио Негро и ще намерите десетки каймани. Ако трупът на Торес беше паднал в този приток, сигурно нямаше да има никаква надежда да го намерим вече. Но той потъна в Амазонка и Амазонка ще ни го върне. Бенито, избавен от тази тревога, улови ръката на лоцмана, стисна я и каза само. До утре, приятели. 10 минути по-късно всички се озоваха на жангадата. През тоя ден Акита бе прекарала няколко часа при мъжа си. Но преди да си тръгне, понеже не виждаше нито лоцмана, нито Маноел, нито Бенито, нито лодките, тя се сети на какви търсения са се отдали. Обаче реши да не казва нищо на Жоан да Коста, тъй като се надяваше, че на другия ден ще може да му съобщи за успеха. Но щом Бенито стъпи на жангадата, тя разбра, че тези търсения са завършили с несполука. Все пак се приближи до него и запита. Нищо ли? Нищо, отговори Бенито, но утре ще разполагаме с целия ден. Всеки от членовете на семейството се прибра в стаята си и повече не стана дума за случилото се. Маноел увещаваше Бенито да си легне, за да си почине поне 1-2 часа. Каква полза? Отвърна Бенито. Нима мога да спя. Девето римско. По-нататъчни дирения. На другия ден, 27 август, преди изгрев Бенито дръпна Маноел на страна и му рече. Вчерашните ни търсения бяха на празни. Ако започнем днес по същия начин, може пак да не успеем? А трябва да успеем, отвърна Маноел. Да, продължи Бенито, но в случай, че не намерим трупа на Торес, можеш ли да ми кажеш колко време е нужно, за да изплува на повърхността на реката? Ако Торес беше паднал жив във водата, а не умрял от насилствена смърт, би трябвало да чакаме 5-6 дни, отговори Маноел. Но тъй като потъна след смъртоносно раняване, 2-3 дни може би ще бъдат достатъчни, за да изплува. Този отговор на Маноел, който е абсолютно правилен, се нуждае от известно обяснение. Всяко човешко същество, което падне във вода, би трябвало да се носи по повърхността, ако се установи равновесие между относителното тегло на тялото му и относителното тегло на течната среда. Разбира се, това важи за човек, който не знае да плува. При тези условия, ако се остави да потъне изцяло, като си държи устата и носа извън водата, той ще плува. Но обикновено не става така. Първият порив на давещ се човек е да се мъчи да държи колкото може по-голяма част от тялото си над водата. Той измъква главата си, вдига ръце и тези части от тялото му, вече неподкрепени от течността, не губят оная част от теглото си, която биха губили, ако са изцяло потопени. Така се получава излишна тежест и накрая тялото потъва напълно. Фактически водата, прониквайки през устата в белите дробове, измества изпълващия ги въздух и тялото отива на дъното. Обратно, ако падналият във водата човек е вече умрял, той се намира в по-други, по-благоприятни за изплуване условия, защото не е в състояние да извършва горепосочените движения и ако потъне, тъй като не се е опитвал да диша и течността не е проникнала толкова обилно в дробовете му, може да изплува бързо. Следователно Маноел имаше право, като правеше разлика между двата случая, когато във водата падне още жив и вече умрял човек. В първия случай изплуването на повърхността неизбежно става по-бавно отколкото във втория. А когато трупът се застои под водата по-продължително време, изплуването му зависи единствено от разлагането, предизвикващо отделяне на газове, които пък подуват тъканта на клетките му.
Така обемът му нараства, без да се увеличава теглото, и понеже тогава е по-леко от изместваната вода, то се издига на повърхността и придобива отново необходимата плавателност. Значи, продължи Мануел, макар че обстоятелствата са благоприятни, понеже Торес не беше вече жив, когато падна в реката, той може да изплува не по-рано от 3 дни, освен ако условията на разлагането не са се променили поради непредвидени обстоятелства. Но ние не разполагаме с 3 дни. Отвърна Бенито. Ти сам знаеш, че не можем да чакаме. Затова трябва да продължим търсенията, но по друг начин. Какво възнамеряваш да правиш? Запита Мануел. Да се гмурна сам до дъното на реката, отговори Бенито. Ще търся с очи, ще търся с ръце. Гмурни се ако щеш 100 000 пъти. Извика Мануел. И аз мисля като теб, че днес трябва да търсим непосредствено, а не слепешката, с драги или канджи, които работят само опипом. И аз също смятам, че не можем да чакаме 3 дни. Но да се гмуркаш, да изплуваш, пак да се спущаш, така за изследване се падат само кратки минути. Не, това е недостатъчно, безполезно и рискуваме втори път да претърпим неуспех. А какво друго можеш да ми предложиш, Мануел? Попита Бенито, гледайки жадно приятеля си. Слушай, има едно обстоятелство, пратено ни, както се казва, от провидението, което би могло да ни помогне. Но говори, говори. Вчера, като минавах през Манао, видях, че поправяха един от кейовете на брега на Рио Негро. А тази подводна работа се извършваше с скафандър. Да вземем взаем, под наем, да купим на каквато и да е цена този апарат, с него ще можем да продължим диренията си при по-благоприятни условия. Кажи на Араужо, на Фрагозо, на екипажа и да тръгваме, отговори незабавно Бенито. Съобщиха на лоцмана и на бръснаря за решенията, взети съгласно плана на Мануел. Уговориха се Араужо и Фрагозо да заминат с индианците и 4-те лодки за баража в Риас и да чакат там 2-мата младежи. Без да губят нито минута, Мануел и Бенито слязоха на брега и отидоха на манаоски якей. Там те предложиха на ръководещия работата предприемач такава сума, че той веднага им предостави всичките си съоръжения за цял ден. «Искате ли да ви помага някой от хората ми?» запита той. «Дайте ни майстора си и неколцина от другарите му да работят на въздушната помпа», отговори Мануел. «А кой ще облече водолазния костюм?» «Аз», отвърна Бенито. «Ти ли, Бенито?» възкликна Мануел. «Настоявам». Излишно беше да се спори. След 1 час салът с помпата и всички необходими за работата уреди се спусна по край брега до мястото, където чакаха лодките. Знаем как е устроен скафандърът. Той позволява на човека да се спуща под водата и да престоява там известно време, без да се затрудни по какъвто и да било начин работата на белите дробове. Водолазът облича непромокаем каучуков костюм, крачолите на който завършват с уловни подметки, които му осигуряват вертикално положение в течната среда. На яката на този костюм, на височината на шията, е закрепен меден обръч, а за него се завинтва метален шлем с стъкло отпред. В този шлем влиза главата на водолаза и може да се движи там свободно. Той е съединен с 2 маркуча. Единият служи за изхвърляне на издишания въздух, другият е свързан с помпа, действуваща на сала, която подава чист въздух на дихателната система. Когато водолазът трябва да работи на едно място, салът стои неподвижен над него. Когато пък водолазът трябва да ходи по дъното, салът следва движенията му или самият водолаз следва движенията на сала, според това как е уговорено между него и екипажа. Сега тези скафандри, вече много усъвършенствувани, не са така опасни, както едно време. Човекът, потопил се в течната среда, доста леко понася голямото налягане. Ако в случая съществуваше някаква опасност, то тя би се дължала на среща с кайман в дълбочините на реката. Но както бе забелязала Раужо, нито едно от тия земноводни не бе забелязано предния ден, а знаем, че те предпочитат мътните води на притоците на Амазонка. Пък и в случай на някаква опасност, водолазът винаги има под ръка шнур, съединен с звънец на сала. При най-слабото иззвъняване той може да бъде измъкнат бързо на повърхността. Бенито, все така спокоен дори когато трябваше вече да изпълнява взетото решение, облече водолазния костюм и главата му изчезна в металното кълбо. Ръката му стисна нещо като желязно копие заровене из водораслите и останките, натрупани по речното дъно, и подаден от него знак го спуснаха във водата.
Екипажът на Сала, свикнал на тази работа, веднага задействува въздушната помпа, а четирима индианци от Джангадата под командуването на Араужо започнаха да тласкат бавно Сала с дългите си канджи в уговорената посока. Двете пироги, командувани едната от Фрагозо, а другата от Мануел, с по двама гребци, се движеха след Сала, готови да се втурнат моментално напред или назад, ако Бенито най-после намереше трупа на Торес и го измъкнеше на повърхността на Амазонка. Десето римско. Оръден изстрел. И така, Бенито се бе спуснал под огромното водно на метало, което криеше трупа на авантюриста. Ах, да можеше да отклони, да изпари, да пресуши водите на тази голяма река, да можеше да оголи целия този басейн от баража в Риас надолу до устието на Рио Негро, кутийката, скътена в облеклото на Торес, непременно щеше да бъде сега в ръцете му. Невинността на баща му ще бъде доказана. Освободеният Джоан да Коста ще продължи с близките си надолу по реката, и колко страшни изпитания ще бъдат избегнати. Бенито стъпи на дъното. Чакълът по речното корито скърцаше под тежките му подметки. В този момент той се намираше на около 10-15 фута под водата, до стръмния склон на брега, точно на мястото, където Торес бе изчезнал. Там имаше струпан такъв гъстелак от тръстики, дънери и водни растения, че естествено, при вчерашните търсения канджите не бяха успели да проникнат навсякъде през тази плетеница. Така че тялото, задържано от този подводен хръстелак, може би още се намираше на същото място, където бе паднало. На това място поради водовъртежа, предизвикан от проточилата се дълга пясъчна коса, нямаше никакво вълнение. Затова Бенито се водеше единствено по движенията на Сала, който канджите на индианците тласкаха над главата му. В момента светлината проникваше доста надълбоко в тези бистри води, а великолепното слънце, сияещо на безоблачното небе, ги пронизваше безпрепятствено с лъчите си. При обикновени условия е достатъчно да слезем на 20 фута дълбочина, за да стане видимостта крайно ограничена, но тук водата сякаш беше пропита с течна светлина, и Бенито можеше да се спусне още по-надълбоко и да вижда ясно речното дъно, без да му пречи мракът. Младият човек се придвижваше полека край брега. Железният му прът ровеше из водораслите и останките, струпани на дъното. Ята риби, ако може да се изразим така, изхвъркнаха като птици от гъст хръстелак. Сякаш във водата трептяха хиляди късчета от счупено огледало. Същевременно по жълтеникавия пясък тичаха стотици ръковидни животинчета, подобни на огромни мравки, прогонени от мравунека им. Но макар че Бенито не оставяше нито едно кътче от брега неизследвано, обектът на диренията му все не се явяваше. По едно време той забеляза, че речното корито става по-полегато, и заключи, че тялото на Торес може да се е търкулнало зад водовъртежа, към средата на реката. В такъв случай то вероятно още се намира там, защото течението не би могло да го подхване на такава голяма дълбочина, която сигурно се увеличаваше още повече. Затова Бенито реши, щом прерови крайбрежния гъстелак, да претърси и от към тази страна. Ето защо той продължи да напредва в посоката, в която Салът трябваше да се движи четвърт час, както бе предварително уговорено. Четвърт час изтече, а Бенито още не бе намерил нищо. В този момент той почувствува нужда да излезе на повърхността, за да може да възвърне силите си при нормални условия. На някои места дълбочината на реката нарастваше още повече и му се налагаше да се спуща до 30 фута. При това трябваше да издържа на налягане, равно на почти една атмосфера, което у човека, не свикнал на тази работа, предизвиква умора и дори душевно смущение. Затова Бенито дръпна шнура на звънеца и екипажът на Сала започна да го изтегля, но това ставаше бавно, на всяка минута го издигаха само с 2-3 фута, за да не би спадането на налягането да увреди вътрешните му органи. Щом младежът стъпи на Сала, свалиха металния шлем на скафандъра, той вдъхна дълбоко и седна, за да си почине малко. Пирогите тутък си се приближиха. Мануел, Фрагозо, Араужо бяха тук, до него, чакаха да заговори. Е, какво? Запита Мануел. За сега нищо. Нищо? Никаква следа ли не намери? Никаква. Искаш ли аз да потърся? Не, Мануел, отвърна Бенито, вече започнах. Зная къде да отида. Остави ме сам да свърша тази работа. Тогава Бенито обясни на лоцмана, че възнамерява да изследва долната част на брега до баража в Риас, там, където повдигнатото дъно може да е задържало трупа на Торес, особено ако този труп,
плавайки под водата, е бил подхванат, макар и слабо, от течението, но преди това иска да се отдалечи от брега и да претърси внимателно падината, образувана от хлъзването на коритото, където канджите явно не можеха да стигнат. Араужо одобри този план и се приготви да вземе съответните мерки. Мануел сметна за свой дълг да даде на Бенито някои съвети. «Щом искаш да продължиш търсенето от тази страна», рече той, «салът ще завие в същата посока, но бъди предпазлив, Бенито. Ти ще трябва да се спускаш по-надълбоко, отколкото до сега, може би на 50-60 фута, а там ще се наложи да издържаш на две атмосфери налягане. Затова се придвижвай много бавно, иначе има опасност да загубиш присъствие на духа. Няма да разбираш къде си и за какво си на това място. Ако чувствуваш главата си като притисната в стега, ако ушите ти бучат неспирно, дай сигнал, без да се колебаеш, и ще те измъкнем на повърхността. После, ако е нужно, ще почнеш наново, но поне ще си посвикнал да се движиш в тези дълбоки слоеве на реката». Бенито обеща на Мануел да се съобразява с съветите му, тъй като разбираше колко са важни. Особено се плашеше, че може да загуби присъствие на духа тъкмо, когато то ще му бъде най-необходимо. Бенито стисна ръката на Мануел, шлемът на скафандъра отново бе завинтен около шията му, след това помпата пак заработи и скоро водолазът изчезна под водата. Сега салът се бе отдръпнал на 40-на фута от левия бряг, но за да не го отнася течението по-бързо, отколкото е нужно, когато стигнеше средата на реката, привързаха за него убите и гребците го задържаха така, че да не бъде повлечен, а да се движи съвсем бавно. Спуснаха Бенито много предпазливо и той стъпи здраво на дъното. Когато подметките му се забиха в пясъка на речното корито, по дължината на подемното въже можаха да определят, че той се намира на дълбочина 65-70 фута. Значи тук имаше голяма падина, вдълбана доста под нормалното равнище. Сега водата беше по-тъмна, но поради бистротата си пропускаше още достатъчно светлина, така че не бе трудно на Бенито да различава добре предметите, пръснати по речното дъно, и да се придвижва уверено. А и пясъкът, примесен с слюда, действуваше като рефлектор, и можеха да се преброят зрънцата, които блещукаха като светещ прах. Бенито вървеше, оглеждаше, опипваше скопието си и най-малките вдлъбнатинки. Той продължаваше да се спуска бавно. При нужда му отпущаха въжето, а тъй като маркучите, които служеха за вдишване и издишване на въздуха, винаги висяха свободно, помпата работеше без засечка. Така, придвижвайки се лека по лека, Бенито стигна до средата на коритото на Амазонка, където падината беше най-дълбока. Понякога го обгръщаше такъв гъст мрак, че вече не можеше да вижда нищо друго на много близко разстояние. Но това беше преходно явление. Салът, движещ се над главата му, закриваше напълно слънчевите лъчи и превръщаше деня в нощ. Ала след малко голямата сянка се отдръпваше и пясъкът светваше отново с целия си блясък. Бенито продължаваше да се спуска. Той усещаше тога главно по растящото налягане на течната маса върху тялото му. Дишането му се затрудняваше, крайниците му не можеха вече да се движат така свободно и лесно, както в среда с нормално атмосферно налягане. При тези условия той се намираше под въздействието на физиологични явления, на които не беше свикнал. Бученето в ушите му се засилваше, но тъй като мисълта му оставаше бистра и чувствуваше, че мозъкът работи с пълна дори необикновена яснота, той не искаше да дава сигнал за вдигане и продължи да слиза още по-надълбоко. Изведнъж в заобикалящия го полумрак някаква тъмна маса привлече вниманието му. По форма тя приличаше на тяло, оплетено в гъстелак от водорасли. Обзе го силно вълнение. Той се насочи натам. С пръта си размърда тази маса. Но тя се оказа просто труп на огромен кайман, вече превърнал се в скелет, който течението на Рио Негро бе довлякло в коритото на Амазонка. Бенито се отдръпна и си помисли, че въпреки твърденията на лоцмана някакъв жив кайман също би могъл да се вмъкне в дълбочините около баража в Риас. Но отхвърли тази мисъл и продължи напред, за да достигне самото дъно на падината. В този момент сигурно беше на 90-100 фута дълбочина и следователно подложен на 3 атмосфери налягане. А ако падината продължаваше да става все по-дълбока, скоро щеше да се принуди да прекрати търсенето. Всъщност опитът показваше,
че на дълбочина над 120-130 фута се намира крайната граница, която е опасно да се преминава при подводен поход. При такова налягане не само организмът не може да функционира нормално, но и уредите вече не подават достатъчно равномерно въздух за дишане. И все пак Бенито беше решил да продължи, докато има още душевни и физически сили. Някакво необяснимо предчувствие го влечеше към тази бездна. Струваше му се, че тялото се е плъзнало до дъното на тази падина, че ако уторес има тежки предмети, като например, колан с скрити пари, злато или оръжие, той може да се задържи на такава голяма дълбочина. Изведнъж в една тъмна яма забеляза труп. Да, труп, все още в облекло, проснат като заспал човек с ръце сгънати под главата. Торес ли беше това? В гъстия мрак му беше трудно да го познае, но безспорно беше човешко тяло, което лежеше съвсем неподвижно там, на по-малко от 10 крачки. Страшно вълнение обзе Бенито. За миг сърцето му спря да бие. Струваше му се, че ще загуби съзнание. Но с огромно усилие на волята се оправи. Тръгна към трупа. Внезапно силен и неочакван тласък го разтърси цели, някакъв дълъг ремък шибаше тялото му и въпреки дебелия водолазен костюм той усещаше все по-болезнено тези удари. Електрическа змиорка, си рече той. Това бяха единствените думи, които можаха да се изтръгнат от устата му. И наистина върху него се бе нахвърлила пораке, както наричат бразилците електрическата змиорка. Всеизвестно е, че това са особен вид водни змии с черна лепкава кожа, които имат на гърба и опашката си орган, състоящ се от пластинки, съединени чрез малки отвесни люспици, задействува и от нерви, с много голяма сила. Този орган, притежаващ необикновени електрически свойства, може да предизвиква опасни сътресения. Някои от тия електрически змиорки са едва с размерите на водна змия, други достигат до 10 фута дължина, трети пък, по-редки, са дълги над 15-20 фута и широки 8-10 инча. И в Амазонка, и в притоците има доста много електрически змиорки и именно една от тези живи бобини, дълга около 10 фута, извивайки се като дъга, се бе нахвърлила върху водолаза. Бенито разбра колко опасно беше за него нападението на това страшно животно. Облеклото му не можеше да го предпази. Електрическите удари на змиорката, отначало слаби, ставаха все по-силни и по-силни и щяха да продължат така, докато тя изчерпеше енергията си и станеше безсилна. Неспособен да издържа на тези трусове, Бенито почти падна на пясъка. Крайниците му лека по лека се парализираха от електрическия ток на змиорката, която се търкаше бавно от тялото му и го обвиваше с пръстените си. Той не беше в състояние дори да вдигне ръцете си. Скоро изпуска пръта си и ръката му вече нямаше сила да улови шнура на звънеца, за да даде сигнал. Бенито се чувствуваше обречен. Нито Мануел, нито другарите му не можеха да си представят каква ужасна борба се водеше под тях, между една страшна пораке и злочестия водолаз, който вече едва се съпротивяваше, неспособен да се защищава. И то тъкмо когато бе открил труп, и несъмнено трупа на Торес. С последно усилие на инстинкта за самосъхранение Бенито се помъчи да извика. Но гласът му заглъхваше в тази метална кутия, която не пропускаше никакъв звук. В това време змиорката засили атаките си. От електрическите й удари Бенито подскачаше върху пясъка като части от прерязан червей, а мускулите му се гърчеха под камшика на влечугото. Бенито изведнъж почувствува, че губи съзнание. Постепенно пред очите му притъмняваше, крайниците му се сковаваха. Но преди да загуби способност да вижда, способност да разсъждава, пред очите му стана едно неочаквано, необяснимо, странно явление. По водните пластове премина глух тътен. Той приличаше на гръмотевица, чийто грохот се разнесе под водата, още разтърсвана от ударите на змиорката. Бенито се почувствува потопен в някакъв страшен шум, който отекваше до най-големите дълбочини на реката. И изведнъж от устата му се изтръгна отчаян вик. Пред очите му се яви ужасяващо призрачно видение. Потъналото тяло, до тогава лежащо на дъното, се бе изправило. Развълнуваната вода поклащаше ръцете, сякаш мъртвецът оживяваше. Конвулсивни трептения придаваха движение на този страшен труп. Това беше наистина трупът на Торес. Един слънчев лъч проникна през водната маса до него, и Бенито позна подпухналото и позеленяло лице на негодника, сразен от ръката му, чийто последен дъх бе замрял под тези води.
И докато Бенито не можеше вече да помръдне парализираните си крайници, докато тежките подметки го държаха като прикован за пясъчното дъно, трупът се изправи, главата му се заклати нагоре-надолу, и като се измъкна от ямата, в която го бе задържал гъстела като двудорасли, се издигна право нагоре. О, страшна гледка! До повърхността на Амазонка,